Тази Коледа нещо голямо се задава в кината. Готов съм! Хайде! Те ще се отправят Гледай къде ходиш! Извинявай! Чакай, не! към непознато Ахой! ново място. Дълбините! За страхливци! О, късмечето ми! Холандецът отведе Спонж Боб в най-опасната част на океана. Дълбините. Дълбоко какво? Ха, дълбоко. Ха. Спонж Боб. Търсят се квадратни гащи. Усещам съдбата в мускулите си. Ти усещаш ли я? Нищо, но аз няма да те бавя. Пригответе се за приключения в кината от 26 декември.